Разглеждаме софтуера Smart Tracker и начина на проследяване на транспортните средства в реално време. Това е обективен начин да проверите къде е всеки един автомобил в момента, без да е необходимо да се обаждате по телефона на водача. Основните секции са списък МПС, съдържа информация за всички превозни средства с монтирано GPS устройство. Списък за следене съдържа всички превозни средства, които са предварително избрани за проследяване. Информация за устройството съдържа информация за автомобила като модел, марка, година на производство, както и за GPS устройството, монтирано в него. Географска карта, картата, върху която извършваме проследяването. Самото проследяване в реално време става последния начин. Избираме МПС и чрез привлачане го поставяме в списъка за следене. Чрез дабл-клик върху избраното МПС то се визуализира върху географската карта. Чрез скролъра на мишката имаме възможност да приближаваме или да отдалечаваме географската карта за по-добра визуализация. И работа в реално време. Виждаме моментните параметри на устройството като GSM, GPS покритие, както и основни данни за автомобила, като включен и изключен двигател, скорост на движение, ниво на заряд на акумулатора. Когато изберем бутон плюс, се показва аналогична информация в текстови вариант. За по-лесна работа с софтуера Smart Tracker в него са обособени цветови индикатори, които отразяват последната активност на устройството, която е в рамките на до 10 минути или по-голяма. Не на последно място имаме възможност за ръчни настройки. От меню настройки може да избираме датчиците, които да се изобразяват в текстовата информация под наименованието на конкретното превозно средство. Използвайки тази функция на софтуера, можете да проверите точното местоположение на всяка една кола, за да сте сигурни, че автомобилът се използва за служебни, а не за лични или други цели. Показахме ви лесен и удобен начин за реалновременно проследяване на неограничен брой превозни средства в софтуера Smart Tracker.